Здравейте, аз съм Михайла. Повечето от вас може би ме познават от теб сериала Следвай ме. Може би най-важното за мен са децата, на които преподавам и с които се занимавам от много дълго време. И искам да се учат на добро, искам да се учат да чувстват и да се научат, че е човешко да помагаш и да подаваш ръка на хора в нужда. Затова тази година имам огромното удоволствие да участвам в тениска на бала и да поема щафетата от националния отбор по художествена гимнастика, което за мен е огромно вдъхновение. Защото смятам, че всеки тинейджър има правото на образование, независимо в колко трудна ситуация е. Тениска на бала всъщност е една страхотна инициатива, която помага на деца в неравностойно положение за по-нататъчно образование в ВУЗ. И аз много, много искам хората да започнат да действат повече и наистина да помагат, защото за мен, честно казано, е по-нормалното да зададеш въпроса защо помагаш, а не защо не помагаш. Даряваш 20 лева, с които получаваш тази тениска и можеш да отидеш както на бала, така и на изпращането, така и на абсолютно всяко друго мероприятие, което ти пожелаеш, т.е. някакво парти или просто на събиране. Това не значи, че не си помогнал, даже напротив. И си част от тази страхотна кампания, както правим всички и ние. Ако случайно нещо не сте разбрали, може да го видите на сайта teniskanabala.bg. Много ми се иска тази година да се обединим и това да бъде призив за абсолютно всички да дарят и да съберем повече пари от предишните години, да покажем, че на петата година сме повече от всякога.